За мене беше чест да участвам във възстановяването на поклонението на Йехова. Хората знаят, че построихме градската стена. Но това далеч не е всичко. Ще започна от началото. В 20-та година от царуването на Артаксеркс Дългоръки бях в крепостта Суза. Бях виночерпец на царя. Той ми беше поверил живота си. Макар че бях далече от Йерусалим, за мене беше голяма радост да мисля за народа си, който служи на Йехова там. Докато един ден не ме посети брат ми Ханани. Това промени всичко. Какво става, Ханани? Как са хората? Не са добре. Положението е много лошо. Стената на Йерусалим е срината, а портите са изгорени с огън. А храмът? Храмът е здрав, но в него се извършват само празни ритуали. Повечето хора и свещениците пренебрегват Божия закон. Трябва да се върнеш с нас. Дни наред съвестта ми ме измъчваше. Щеше ли царя да ме пусне да отида? Народът ни беше съгрешил, като не спазваше заповедите на Йехова. Но сега имах чувството, че аз съгрешавам, като не им помагам в тази беда. Молех Йехова да ми даде успех. Неемия, защо лицето ти е тъжно, а пък не си болен? Струва ми се, че нещо ти тежи на сърцето. Как да не е тъжно лицето ми, когато градът, в който са погребани прадедите ми, е опустошен, а портите му са изгорени с огън? Неемия, какво има? Кажи ми честно, какво е желанието ти? На часа се помолих на небесния Бог. Ако е угодно на царя, и ако слугата ти е придобил твоето благоволение, изпрати ме в Юда, в града, в който са погребани прадедите ми, за да го построя отново. Добре, отиди. Йехова беше с нас. Царят ми даде материали, войска и ме назначи за областен управител. Отивахме да възстановим стените на Йерусалим. Видях част от града, но едва когато станах през нощта да огледам стените, разбрах в какво окаяно състояние е Божият град.
Чакайте тук. Не можех да повярвам колко голямо е опустошението. Настъпи моментът да разкрия намерението на Йехова за Йерусалим. Събрах видните мъже. Кой е този? Чух, че е Неемия, виночерпецът на царя. И какво иска от нас? Мъже, светият град е напълно уязвим. Нека построим отново стената на Йерусалим, за да не бъдем повече в унижение. Но какво ще си помислят съседите ни? Да, имаме много силни врагове. Артаксеркс ми възложи да възстановя стените и целия град. Не видяхте ли конниците и дървения материал? Всичко това е от него. Братя, добрата ръка на нашия Бог беше върху мене. От него трябва да се боим, не от хората. Той ще ни даде успех. Но не всички се радваха, че сме дошли да помогнем на израилския народ. Значи това е намислил този Неемия. Гисаме, разбираш ли какво може да стане? Докато няма стена, имаме контрол над юдеите. Ако я построят, вече няма да им трябват нашата земя и ресурси. Значи той планира бунт. Не бива да го допускаме. Трябва да действаме и то заедно. С мене ли сте? Напълно те подкрепям. И аз, както винаги. Добре, да отидем в Йерусалим и да държим Неемия под око. Противниците искаха да запазят контрола си и да се възползват от Божия народ. Те веднага се опитаха да ни сплашат. Кои са тези? Това е Санавалат, управителят на Самария. До него е Товия, амонски служител и земевладелец. Много от хората не живеят в земите му и го уважават. Третият е Гисам. Той е много богат арабин и съюзник на Санавалат. Неемия, против царя ли въставате? Именно царят ни упълномощи. Да построите града и стените. Царят очаква от нас точно това. Защо не се допитахте до мене? Аз съм управителя на Самария. Да, но царят назначи Неемия за управител на Юда. Тогава защо не ни помолихте за помощ? И ние се покланяме на Йехова. От поколения му принасяме жертви. Както и на всичките ви други богове. Самият Бог на небесата ще ни даде успех, а ние, неговите служители, ще станем и ще строим. Никой не може да поставя религиозните си вярвания над националното единство. Вие нямате нито дял, нито каквото и да е право в Йерусалим. Санавалате! А може би ти въставаш против най-великия цар? Въпреки противопоставянето, хората работеха усърдно. Неемия, трябва да разчистим това. Строежът на стената не беше единствената им трудност. Несъмнено Йехова помни братя като Фалет. Като го виждах как се справя с личните си проблеми, вярата ми укрепваше.
Фалете, Раме, никога няма да успеем. Всичко е в развалини. поне се опитваме да направим нещо. Вечният оптимист. Между другото, закъсняваш с наема. Отново. Съжалявам. Трябва ми още време. С работата по стената... Имам си достатъчно грижи. Виж, ако не ми платиш до края на месеца, трябва да напуснете. Не може ли да измислим нещо? Мога да ти работя, докато се издължа. Ти сериозно ли? Нямаш време за това. Но дъщеря ти може да помогне. Пусни я да живее у нас. Като Рубиня ли? Не, ще я наема да помага на Азува. Да изплати дълга ти. Опитвам се да помогна, но нямаш голям избор, приятелю. Помисли си. Днес Рам говори с мене. За какво? Иска да наеме Симха да помага на Азува. Казва, че ще я гледа като своя дъщеря. Нима, познавам Рам и Азува, откакто дойдох тук с Ездра. Рам много ни помогна. Къщата ни е негова. Нямам му доверие. Иска нашата Симха да живее при него. Нима, Ами заповедта на Йехова родителите да възпитават децата си. не искаш ли тя да има по-добър живот? Не мога да се съглася да живее другаде, дори ако трябва да паберкуваме, за да оцелеем. Откъде знаеш, че изобщо ще оцелеем? Знам, понеже Йехова винаги се грижи за онези, които го обичат и го слушат. Хора като Фалет прехвърляха бремето си на Йехова и продължаваха да работят. Санавалат се разположи на стан край Йерусалим, за да следи как напредваме. И? Какво става? Господарю, Казвай! затворили са стената до половината от височината й. Нещата стигнаха твърде далече. Гисаме, колко бързо можем да организираме атака? Атака ли? Но, господарю, атака срещу юдеите ще бъде атака срещу царя. Как така? Той е прав. Неемия е упълномощен от самия Артаксеркс. Видя колко конници изпрати царя с него, Да, щеше ли да говориш така, ако те бяха още тук? а и могат да се върнат. Глупости. Остави конниците. Това е моята провинция. Тук аз решавам какво да се прави. Трябва да ги сплашим. Гисаме, доведи войска от Самария и минете от тук. Готвят се да ни нападнат. Откъде знаеш? Чух ги да говорят. Братя, моля ви, нападнали ли са вече някого? Сигурно, той е видял нещо. Ще чакаш да започнат да ни избиват ли? Не, разбира се, че не. Ханани, постави стражи по семейства при най-ниските и открити части на стената. Добре, Неемия. Няма да помогне. Братя, ако позволим на някакви си заплахи да ни спрат, значи са постигнали целта си. Няма смисъл. Тези хора не харесват каквото правим. Мразят ни. Ти не живееш и не работиш край тях като нас. Братя, къде е вярата ви? Волята на Йехова е да построим тази стена. Ако наистина е така, защо срещаме противопоставяне? Може би сега не е времето. А и работата е твърде много. Изтощени сме. Защо изобщо ни е стена? За да пази народа на Йехова. Братя, не се плашете от тях.
Помнете Йехова, великия Бог, който вдъхва страх. И се бийте за братята си, за синовете и дъщерите си, за жените и домовете си. Където чуете звука на рога, там се съберете при нас. Нашият Бог ще воюва за нас. Чакайте сигнала. Заплахите не действат. Следващото, което ще чуете, бойният ни вик. Чакай, вече говорихме за това. Директната атака ще се сметне за бунт. Пак и те са се въоръжили. Почакай. Господарю, Гисам е прав. Няма да ни се размине. Само да ти напомня кой назначи Неемия. Самият цар. Царят на Персия, ако не помниш. Неемия се мисли за цар. Предлагам да обвиним в бунт Неемия. Гениално. Да. Тогава ще моли за милост. Да се връщаме в Самария. Ханани! Изглежда си работил много днес. Сигурно и мириша така. Да, наистина. Братя, на път сме да завършим стената. Йехова ни помага, но трябва да свършим и своя дял. От сега нататък всички ще нощуваме в Йерусалим. Ще се редуваме на стража. Ханани ще разпредели назначенията. Добра работа днес! Всеки се трудеше усилено по стената. Но имаше и други проблеми. Братя, как да ви помогна? Неемия, имаме много синове и дъщери. Трябва ни храна, за да оцелеем. Дадохме като залог нивите, лозята и къщите си, за да получим зърно по време на глада. Взехме заеми срещу нивите и лозята си, за да платим царския данък. И трябваше да дадем някой от децата си в робство. Безсилни сме да се справим, понеже нивите и лозята не принадлежат на други. Благодаря ви, че ми казахте тези неща. Ще помисля. Благодарим ти, Неемия. Благодарим. Ханани, моля те, кажи на знатните мъже и наместниците да дойдат при мене утре сутрин. С Божията помощ можем да поправим нещата.
всеки от вас взема висока лихва от братята си. Засрамете се! Не трябва ли да ходите в страх пред нашия Бог, за да не станем за срам пред другите народи, нашите врагове? Моля ви, нека престанем с това лихварство. Върнете им нивите, лозята, маслиновите градини и къщите, както и лихвата. Неемия, ще върна нивите още днес, по залез. Всички ще върнем притежанията на братята си. Заклевате ли се пред Йехова, че ще направите така? Да. Нека истинският Бог изтърси от дома му всеки човек, който не изпълни обещанието си. Амин. Месоламе, трябва да кажем на Товия. Всичко ще се оправи. Йехова ще го благослови. Раме! Имам добра новина. Нима? Да. Подготвили сме наема. Така ли? Ела, когато искаш да го вземеш. Но мислех, че... А Симха? Тя остава с нас. Как успяхте да съберете всичко толкова бързо? Йехова винаги се грижи за онези, които го обичат и го слушат. Откакто дойде Неемия, нещата стават все по-добре. Неемия мисли, че още сме млади, както като дойдохме тук с Ездра. Работил съм тежко. А сега Неемия се държи с нас, все едно всичко ни е паднало от небето. Спечелил съм всичко с много труд, нали? Да, така е. Ако върна нивите, какво ще ям? Какво ще пия? Какво лошо има да даваш с лихва? Вземаш назаем, връщаш с лихва. Раме, Йехова просто иска да сме справедливи с братята си. Не чуваш ли какво ти говоря? С всички съм справедлив. Тогава защо се ядосваш? Не се ядосвам. А защо ми говориш така? Чувствам се предаден. От кого? От онези, на които съм давал назаем. И аз какво мога да направя? Каквото трябва да направи всяка жена. Дай ми син. Ако не син, поне дъщеря. Не мога да ти дам това, което Йехова не ни дава. Един ден ще е твърде късно. Предлагам да пишем на царя. Да чуем какви новини ще ни донесе момчето. Господарю мой, Какво сега? в стената вече няма празнини. Какво? Как може да са толкова бързи? Нося също писмо за Товия. Неемия кара земевладелците да върнат нивите на собствениците им. Времето ни изтича. Достатъчно. Кажи на Неемия следното. Ела да се срещнем в едно от селата в долината край Оно. Искат да ме примамят извън Йерусалим и да ми навредят. Кажи на господаря си. Имам много работа и не мога да дойда.
Защо да се спира работата, като я оставя и дойда при вас? Няколко пъти ми изпращаха същото известие. И всеки път им отговарях по същия начин. Господарю, за 4-ти път отхвърля поканата ти. Гисаме, време е да използваме плана ти. Товия, пиши. Между народите се носи слух, а и Гисам го потвърждава, че ти и юдеите замисляте бунт. Затова и градиш стената. Да? Това е за Неемия. Кажи на господаря си, не е така, както казваш. Ти сам си измисляш всичко това. Блафират. Опитват се да ни сплашат, за да спрем работата. Да, знаят, че царят няма да смени указа си. Но повярвай ми, няма да спрат. Йехова, моля те, укрепи ръцете ми. Какво да направим, за да го спрем? Нямаме време. Стената е почти завършена. Санавалате, имам идея. Семая, викал си ме. Да. Бързо. В опасност си, както и аз, понеже знам за това. Говори ясно, човече. Каква опасност? Ще дойдат да те убият през нощта. Трябва да отидем в храма и да затворим вратите. Семая, трябва ли човек като мене да бяга? Не разбираш. Не. Как ще повлияе това на народа? Само там ще си в безопасност. Пък и не съм свещеник. Ако вляза в храма, ще заслужавам да бъда убит. Няма да вляза. Постъпваш глупаво, Неемия. Сега разбирам. Товия и Санавалат са те подучили, нали? Лицемер такъв. Дано Йехова си спомни за тях и за вас, лъжливи пророци, които искате да ме сплашите. Хайде, Ханани, имаме работа. Работихме ден и нощ. И преди да се усетим, завършвахме последния участък от стената. Йехова ни помогна да направим невъзможното.
Бяхме уморени, но си върнахме нещо, което бяхме загубили. Радостта. Неемия! Стената е готова! Свършихме! Само за 52 дни! Господарю, отце Майя. Какво пише? Стената е завършена. Остава само да поставят вратите. Трябва да действаме бързо. Са навалате. Стига, Товия. Още имаме време. Пиши до царя. Товия, не виждаш ли? Явно Бог помага на юдеите. Всичко свърши. Ще загубим контрола си над тях. Не е свършило. Възстановяването на стените беше само началото. Определено щяхме да се нуждаем от Божията помощ за това, което предстоеше. Дойде Тишри, месец изпълнен с празници. Тък му бяхме възстановили стената на великия град на Йехова. Сега беше време да възстановим духовността на народа. Мнозина не познаваха Божия закон. Кой можеше да ни помогне по-добре от човек, който беше дошъл преди мене? Ездра. Наредбите и съдебните решения на Йехова. Той и другите левити четоха на глас от Моисеевия закон. Не само го четяха, но и го обясняваха и помагаха на хората да го разберат. Като народ започнахме да разбираме колко силно сме огорчили Йехова. Като работим в събота, жертваме куци животни и се развеждаме с жените си, за да си вземем чужденки. Сърцата ни боляха, но като четяхме закона, отново се учехме да сме народ на Йехова. Не тъжете и не плачете. Сега, като знаете какво огорчава Бога, можете да не го правите. Отидете, яжте от най-хубавите ястия, пийте сладки питиета и изпратете храна на онези, които нямат. Не скърбете, защото радостта от Йехова е вашата крепост. Спазихме напътствията на Йехова да честваме празника на колибите. Дни наред се радвахме и благодаряхме за благословията на Йехова. А на 24-тия ден се събрахме да четем от Божия закон, да признаем греховете си и да плачем заради прегрешенията си.
дадохме тържествено обещание, което изложихме писмено. Обещахме да спазваме закона на Йехова. Амин! Амин! Но скоро някои забравиха обещанието си. Фалете! О, Раме! Ето ти найема. Служи ги в торба. Кошницата е неудобна. Чули последното хрумване на Неемия? Плана му да засели отново Иерусалим ли? Нелепата му идея да принуди семействата да се преместят в града. Всяко 10 чрез жребий. Да, чух. И естествено бях сред избраните. Защо аз? Не го ли е грижа за земевладелците като мене? О. И кога трябва да се преместиш? Да се преместя ли? Никъде няма да ходя. Имам право да живея където си искам. Ти също. Не са ме избрали. За сега. Но когато това стане, искам да ме подкрепиш и да откажеш. Раме, царят изпрати Неемия тук, за да възстанови града. Той е управителят. Управителите идват и си отиват. Царят чака Неемия да се върне и тогава всичко ще си е пак по-старому. Дори когато Неемия вече го няма, Йехова ще е тук. Волята му е Иерусалим да бъде възстановен. Не вярваш ли в това? Значи ще подкрепиш Неемия. Как може да си толкова неблагодарен? Раме. Наема. Какво става? Раам отказва да се премести в Иерусалим. И иска да го подкрепим. Ти какво му каза? Казах му, че Неемия върши Божията воля. Раам не разбира колко щастлив може да е, ако просто следва ръководството на Йехова. Значи, ако ни изберат, ще се преместим? Да. Предпочитам да съм като Неемия, вместо като Раам. Съгласни ли сте? Да. И аз. При тържественото откриване на стената изпълнихме Иерусалим с благодарствени песни към Бога. Радостта ни можеше да се чуе отдалече. Когато накрая се върнах при царя, често се сещах за този ден. Но като знам какво стана после, ми се иска да не си бях тръгвал. Йехова издигна пророк, който записа събитията в Иерусалим по време на отсъствието ми. Казваше се Малахия. Товия не беше юдей, но пак успя да се настани в храма. Той се възползва от роднинските си връзки с юдеите, за да се облагодетелства. Какво те води в храма? Отдавна не си идвал. Исках да те видя. И да ти донеса малък подарък. О, винаги си толкова щедър. Няма нищо. Нищо ли не мога да направя за тебе? Ами, щом питаш, има наистина нещо дребно. Кажи ми, как да ти помогна? Тъй като сме роднини с тебе, когато нашите роднини, общите ни роднини идват на гости от Самария,
Би било хубаво да има къде да ядем заедно. Имам предвид тук в храма. Все пак и те се покланят на Йехова често. Добре де, понякога. Трапезария в храма? Знаеш, че не мога да ти дам. Тоест, всички са заети. Всички ли? Някои не са ли просто хранилища? Но в тях са провизиите за левитите. Не можеш ли да разчистиш една за мене? Само една, не повече. Но какво ще каже Неемия? Има ли значение? Той е далече в Суза. Ами ако разбере? Кой ще му каже? Ти ли? Не. Тогава защо се тревожиш? Значи първосвещеникът ни пак отстъпи пред Товия. Къде да сложа зърното? Ето тук. Внимавай. Добре. Вижте кой идва. Може ли да побързате? Като се махнат, нека да сложим масата тук и столовете покрай стената. Товия, сега къде да държим провизиите си? Където си искате. Ваш проблем. Сега тръгвайте. Хайде, по-живо. Добре, тук ще разтоварим и, както казах, столовете там, а масата тук. Тук ще сложим храната. Как може Елиесив да позволи на когото и да е, особено на човек като Товия, да си присвоява помещение в храма, след всичките усилия на Неемия да запази светостта му? И без друго повечето хора вече не дават десятък. Ако искаме да ядем, трябва да отидем да се грижим за стадата и нивите си. Не си струва да служим на Бога. Чакайте, братя. Не бива техните лоши дела да отнемат радостта ни. Защо? Каква ни е ползата да служим на Йехова? Да, и писанията ни казват ли да се грижим добре за стадата си? Казват също, верният човек получава много благословии. Трябва да разчитаме на Йехова. С времето той ще оправи всичко. Малахия видя колко ниско е паднал народът. Левитите, които преди бяха горди пазители на Божиите стандарти, сега се съмняваха в стойността на службата си. Момче, защо не принесеш овца? По-голяма жертва, по-голяма благословия. Пък и ще впечатлиш съседите, нали? Благодаря, имам си жертва. Да, но виж. Изглеждаш ми добър човек. Така че за тебе днес специална цена, а? Едва ли си дал повече за тези птици? Ела да видиш. Тази овца е сляпа. И виж как ходи. Момче, това е напълно нормално за тази порода. Божият закон казва да не принасяме слепи, куци и болни животни. Ако някога мога да си позволя овца, ще е здрава. Не си хаби парите. Това е добра овца на добра цена. Имам работа. Бъди разумен. Пък и това е само традиция. Службата в храма не е каквато беше. Сякаш изобщо не мислят за Йехова. Азува! Какво има? Какво е станало? Как е Раам? Свидетелство за развод? Опитах се да съм добра съпруга, но не беше достатъчно.
Раам ме отпрати. Не се тревожи. Можеш да останеш при нас. Ще се справим. Съжалявам. Аз съм виновна. Не дей да мислиш така. Не му дадох деца. С или без деца, бракът е свещен. Разчитай на Йехова. Той няма да те отпрати. Благодаря ви. Раме, вчера имахме посетител. Женати. Или трябва да кажа бившата ти жена. Раме, не те ли е грижа как нараняваш невинната си съпруга? Как може да си толкова жесток? Виж, Моисей е казал, ако намериш нещо неприлично в жена си, да й напишеш свидетелство за развод, да й го връчиш и да я отпратиш. Какво по-неприлично от това, че не ми дава деца? Пък и ми омръзна да живее с нея. Днес се женя за Гизла. Гизла? Онази Моавка? Чухте да се обвързваш с клетва и проклятие да не си взема жена от другите народи. Божият закон казва, ще отвърнат синовете ти от мене, за да служат на други богове. Тогава Йехова ще пламне от гняв срещу вас. Ти ли ще ме поучаваш? Всеки сам трябва да намери радостта си. И точно това ще направя. Раме! Само Йехова може да даде истинска радост. Наистина ли мислиш, че сам ще се справиш по-добре? Йехова, защо проявяваме такава невярност един към друг, като оскверняваме договора ти? Малахия, кажи на свещениците, които презират името ми: синът почита баща си и слугата господаря си. Ако съм баща, къде е почита към мене? И ако съм господар, къде е страхът от мене? Добри човече! Виждам, че няма жертва. Левити, защо презирате името на Йехова? Презираме го? Как? Принасяте в жертва сляпо, куцо или болно животно и казвате, че в това няма нищо лошо. Нима Йехова ще го приеме? Когато месото е в котела, никой не вижда дали е било куцо или здраво. А Йехова? Той вижда ли разликата? Един ден Йехова ще дойде в храма си и ще ви пречисти с огън, синове на Леви. Малахия, какво те прихваща? Защо се оплакваш, когато другите са доволни? Свещеници, ако не вземете при сърце това, казва Йехова, ще изпратя върху вас проклятие и ще прокълна благословиите ви. Върнете се при мене и аз ще се върна при вас, казва Йехова. Как да се върнем? Нима човек ще краде от Бога? Но вие крадете от мене, казва Йехова. Какво крадем от него? Крадете десятъците и даровете. Крадете от мене всички вие от народа, казва Йехова.
Донесете всички десятъци в хранилището, за да има храна в дома ми. И ме изпитайте, моля ви, дали няма да ви отворя небесните врати и да излея върху вас благословия, така че да нямате нужда от нищо повече. Вършите и друго, заради което той вече няма да приема нищо от вас. Какво? Проявявате невярност към жената на младостта си, макар че ви е законна съпруга. Някои не постъпват така, защото все още имат Божия дух. Затова пазете духа си. И не проявявайте невярност към жената на младостта си, защото аз мразя развода, казва Йехова. Устните на свещеника трябва да пазят познанието и хората трябва да търсят закона от неговата уста. Но вие станахте препятствие за мнозина. Посланието на Йехова разкри, че проблемът беше в сърцата им. Въпреки всичко, Малахия търсеше онези, които се радваха да постъпват правилно. Фалете. Малахия. Как сте? Азува, не се отчайвай. Ще видиш разликата между праведния и неправедния. Между онзи, който служи на Бога, и онзи, който не му служи. Сигурно си пророк. Служа на Йехова като вас. И мога да ви кажа, че когато разговаряте за Йехова, той слуша. Пред него се пише книга за онези, които се боят от него и размишляват за името му. Йехова да е с вас. Дълги години бях далече от Йерусалим. Сърцето ми обаче винаги беше с моя народ. Помолих да се върна там. Но това, което заварих, ме шокира. Елиасиве! Мирът да бъде с тебе. Неемия! Не очаквах. Къде са всички левити и певци? Някои от тях отсъстват в момента. Така ли? Защо ги няма? Федая е тук. Федая, разведи управителя Неемия. Нали ще ме извиниш? Разбира се. Федая, кажи ми за службата в храма. Имате ли достатъчно провизии? Управителю Неемия, нямаме почти нищо. Как така? От много време свещениците и левитите са нехайни към задълженията си. Когато хората видяха това, престанаха да носят десятък. И тогава повечето левити и певци се върнаха по нивите си. А ти защо остана? Справям се някак. Вярвам, че Йехова помага на тези, които разчитат на него. Знам, че накрая той ще поправи нещата. Елиасив не каза ли на народа да ви носи провизии? Докато те нямаше, пророк Малахия предупреди него и всички свещеници. Но той взе хранилището ни и го опразни. Даде го на Товия като трапезария. Федая, помогни ми да разчистим. Какво правите? Елиасиве! Ти какво правиш? Защо с наместниците пренебрегвате Божия дом? Неемия. Разчистете това помещение и върнете съдовете. Добре. И събери всички левити, певци и наместници. Връщам ги на постовете им. Федая, назначавам тебе, Селемия и Садок като отговорници за хранилищата. Хана ще ви помага. Вие ще раздавате дяловете на братята си. Неемия, чакай малко.
Нека ти обясня. А аз ще кажа на целия народ да донесе десятък от зърното, младото вино и маслиновото масло. Мога да обясня. Не, чакай. Спомни си за мене, Боже мой, и не изтривай от паметта си милостта, която проявих към дома на моя Бог. Не само бяха занемарили дома на Йехова, но някои юдеи продължаваха да търгуват в събота, ден, който беше свят за Йехова. Какво продаваш днес? Най-качествената риба от Тир. Какво правите? Не знаете ли, че днес е събота? Неемия. Как може да вършите такова зло? Затова Бог нанесе бедствие върху този град. Хората мислят, че няма проблем. А Йехова какво мисли? Прекратих купуването и продаването и наредих да затворят портите, за да запазим съботата свята. Но следващата седмица търговците пак дойдоха. Какви са тези работи? С нощи трябваше да спя на земята. Знаете Божия закон? Не е позволено да се работи в събота. Тръгвайте си! Ти и левитите пазете портите, за да е свята съботата. Не пускайте никого. Спомни си за мене и за това, Боже мой, и ме съжали според голямата си милост. Трябваше обаче да направя още нещо. Хайде, върви. Върни се тук. Трябва да ме слушаш. Баща съм ти. Какво не е наред? Не обичат да ходят в храма. Миличка, защо не ти харесва? Веднага се върни. Съжалявам, господарю. Жена ми почти не говори еврейски. Не се ли закле да не си вземаш жена, която не служи на Йехова? Неемия, кой го е грижа? Отговори ми! Да! Тогава защо си нарушил заповедта на Йехова и собствената си клетва? Пусни ме! Нищо чудно, че децата ти не обичат Йехова. Нима си мислеше, че ще успееш без Божията благословия? Молих се за нея! Така ли? Но не послуша Йехова. Раме, как може той да благослови нещо, което е против волята му? Защо ли се изненадвах? Хората просто следваха лошия пример на водачите си. Внукът на Елиасив се ожени за чужденка, дъщерята на Санавалат. Нямаш ли уважение към Божия закон? Не давайте дъщерите си на техните синове и не вземайте дъщерите им за своите синове. Нито за себе си. Нима заради тях не съгреши и цар Соломон? Дядо, кажи нещо. Тихо, момчето ми. Как можахте да извършите това нечувано зло да си вземете жени чужденки? Ти омърси свещенството. Вече не може да си свещеник, нито да останеш в Йерусалим. Хубаво. Ще отида в Самария. Там са по-толерантни. Но той ми е внук. Тогава защо му позволи да потъпче законите на Йехова? Добре знаеш, че службата в храма пази отношенията ни с Бога. Но щом си тръгнах,
Всички вие ги оставихте да се разрушат. Отне време, но истинското поклонение беше възстановено. Като си помисля за всичко, което Йехова ни помогна да направим, въпреки противопоставянето, предлагам да обвиним в бунт Неемия. Следващото, което ще чуете, бойният ни вик. Ще чакаш да започнат да ни избиват ли? Лошото влияние на другите. Имам право да живея където си искам. Ти също. Искам да ме подкрепиш и да откажеш. Бъди разумен. Пък и това е само традиция. Ако искаме да ядем, трябва да отидем да се грижим за стадата и нивите си. Не си струва да служим на Бога. Безсънните нощи. Да отидем в Иерусалим и да държим Неемия под око. Тези хора не харесват каквото правим, мразят ни. Ти не живееш и не работиш край тях като нас. Тежкият труд. А и работата е твърде много. Изтощени сме. Защо изобщо ни е стена? Помня само радостта, която изпитвахме, защото служехме на Йехова както трябва. Мислехме си, че просто градим стена. Но Йехова градеше вярата ни. Никога няма да забравя как Той ни обедини, за да извършим волята Му. Научи ни да разчитаме на Него. И ни укрепи. Яжте от най-хубавите ястия, пийте сладки питиета, изпратете храна на онези, които нямат. Не скърбете, защото радостта от Йехова е вашата крепост. Спомни си за мене с добро, Боже мой. Неемия бил смел човек. Можел да си остане в разкошния дворец в Суза и да служи на Йехова оттам, но не го направил. Когато се наложило, бил готов да предприеме дългото пътуване до Йерусалим, за да помогне на братята си. Но нямало да е лесно. Първо трябвало да помоли персийския цар да го пусне. Какво помогнало на Неемия да е смел служител на Йехова? Дали разчитал на себе си или на репутацията си пред царя? Нека видим отново този отказ. Градът, в който са погребани прадедите ми, е опустошен, а портите му са изгорени с огън. Неемия, какво има? Кажи ми честно, какво е желанието ти? На часа се помолих на небесния Бог. Ако е угодно на царя, и ако слугата ти е придобил твоето благоволение, изпрати ме в Юда, в града, в който са погребани прадедите ми, за да го построя отново. Добре, отиди. Йехова беше с нас. Неемия незабавно и смирено се помолил на Йехова, истинския източник на смелост. Всъщност той се молил многократно по време на назначението си и Йехова го благословил. Това е първата поука за нас. Във време на трудности сигурно веднага се обръщаме към Йехова. Но как стоят нещата, когато нямаме проблеми? Разчитаме ли и тогава на Него? Или ставаме самодоволни и дори си казваме: сега всичко ми е наред. Знам, че има работа за вършене, но от дълги години служа на Йехова.
Дал съм своя дял. Сега друг да се потруди. Йехова ще благослови ли такава нагласа? Няма ли да е по-добре да се обърнете към Него и да го помолите да ви даде смелост и радост, за да продължавате да му служите от все сърце? Може да се изненадате какви врати ще отвори Той пред вас. Когато Неемия пристигнал в Йерусалим, не започнал просто да раздава заповеди, нали? Библията казва, че всеки ден работел рамо до рамо с другите израелтяни, от ранни зори до изгряването на звездите. Когато и ние проявяваме такъв себеотрицателен дух, Йехова ще ни даде силите да извършим възложената ни задача. Израелтяните построили стената само за 52 дни. Забележително постижение, особено предвид постоянното противопоставяне. Първо, то било под формата на присмех. После противниците заплашили да ги нападнат. На север имало самаряни, на изток амонци, на юг араби и на запад азотци. Йерусалим бил заобиколен от врагове. Юдеите лесно можели да се почувстват в капан и да се поддадат на страха. Какво направил Неемия? Ами, какво правил обикновено? Самият той казва: ние се молехме на своя Бог. После Неемия укрепил хората, като им казал: не се плашете от тях. Помнете Йехова, великият Бог, който вдъхва страх. И те продължили да строят. Когато осъзнали, че откритите им заплахи не дават резултат, дали враговете се отказали? Не. Прибегнали до други видове противопоставяне. Всъщност използвали 3 коварни тактики, за да отклонят Неемия от работата. Забелязахте ли ги? Нека да си ги припомним. Помолили Неемия да се срещнат по средата на пътя помежду им. Кажи на Неемия следното. Ела да се срещнем в едно от селата в долината край Оно. Искат да ме примамят извън Йерусалим и да ми навредят. Разпространили фалшиви слухове. Гисаме, време е да използваме плана ти. Товия, пиши. Между народите се носи слух, а и Гисам го потвърждава, че ти и юдеите замисляте бунт. Затова и градиш стената. И използвали предател, за да подлъжат и измамят Неемия. Ще дойдат да те убият през нощта. Трябва да отидем в храма и да затворим вратите. Семая, трябва ли човек като мене да бяга? Не разбираш. Не. Как ще повлияе това на народа? Само там ще си в безопасност. Пък и не съм свещеник. Ако вляза в храма, ще заслужавам да бъда убит. Няма да вляза. Постъпваш глупаво, Неемия. Сега разбирам. Товия и Санавалат са те подучили, нали? Лицемер такъв. Дано Йехова си спомни за тях и за вас, лъжливи пророци, които искате да ме сплашите. Хайде, Ханани, имаме работа. Три тактики, 3 провала. Ето я втората поука. Като Неемия можем да срещнем противници, които се опитват да спрат вярната ни служба. Някои може да ни карат да се срещнем по средата, така да се каже. Те може да се опитват да ни убедят, че ако служим на Йехова с малко по-малко пламенност, можем същевременно да имаме успех в света. Но тъй като за нас Божието царство е на първо място, подобно на Неемия, няма да направим компромис. Знаем на къде отива този свят.
Освен това, противниците разпространяват фалшиви обвинения срещу нас. В някои страни ни обвиняват, че сме заплаха за държавата. Някои обвинения са били успешно оборени в съда. Но какъвто и да е резултатът, сме уверени, че Йехова ще направлява нещата според волята си. Противопоставянето може да дойде от хора, които претендират, че служат на Йехова. Както събрат юдей се опитал да накара Неемия да наруши Божия закон, за да се спаси, така и бивши свидетели може да се опитат да ни накарат да направим някакъв компромис. Ние обаче отхвърляме отстъпниците, защото знаем, че ще спасим живота си не като нарушаваме Божиите закони, а като ги спазваме. Всеки път Неемия отказвал да падне в капана им. Защо? Защото бил изключително умен ли? Не. Защото разчитал на Йехова. И Йехова му помогнал да прозре измамите им. След като стената била построена, Неемия си тръгнал от Йерусалим. Но какво заварил при завръщането си? Вместо да процъфтява, истинското поклонение било почти замряло. След всичко, което Неемия бил направил, за да помогне на народа да се уповава на Йехова, как ли се почувствал? Можел да каже: край, до тук бях. Някой друг да оправи тази каша и да си тръгне. Направил ли го? Да гледаме пак. Защо с наместниците пренебрегвате Божия дом? Разчистете това помещение и върнете съдовете. Знаете Божия закон? Не е позволено да се работи в събота. Тръгвайте си! Не се ли закле да не си вземаш жена, която не служи на Йехова? Тогава защо си нарушил заповедта на Йехова и собствената си клетва? Внукът на Елиасив се ожени за чужденка, дъщерята на Санавалат. Не давайте дъщерите си на техните синове и не вземайте дъщерите им за своите синове. Ти умърси свещенството. Вече не може да си свещеник, нито да останеш в Йерусалим. Отне време, но истинското поклонение беше възстановено. Неемия не се отказал, нали? Не, той останал на назначението си. Защо? Защото се държал здраво за радостта си. Неговата радост произтичала не толкова от постиженията му, от сигурността на стените или дори от действията на другите. Откъде идва истинската радост? Неемия казал: радостта от Йехова е вашата крепост. И тук е третата поука за нас. Въпреки трудностите и пречките, можем да се радваме, защото истинската радост идва от добрите отношения с Йехова. Неемия бил човек като всички нас. Помнете, че той не видял свръхестествени прояви на Божията сила, като Моисей и Исус Навиев. Но с какво разполагал? Имал молитвата, имал вяра и разчитал на Йехова. С тази помощ разполагал. И няма съмнение, че Йехова подкрепил Неемия, ръководел и благославил усилията му. Ние днес имаме същите неща. Молете се на Йехова, вярвайте в Него и разчитайте, че Той ще благослови себеотрицателните ви усилия. Точно както дал на Неемия смелост, сили, прозрение и постоянство, за да изпълни задачата си, Йехова ще направи същото и за вас.